Знам, че ще е весело и забавно, пък и трепът ще е там. Толкова е хубав. Я пак да го видя. Докосна екранната плита и о, чудо! Не плачи, момичето ми. И си добра, работлива, скромна и умна. Аз ще ти помогна да отидеш на патито. Знам, че много силно искаш и ти го заслужаваш. Да отида, ама с какво? С тия дрехи, с тия чехли? Ай, не виждаш ли колко много работа има? Това е древна работа. Махна фейта с пръчката и о, чудо!